Искам да започнем тази конференция с едно голямо благодаря на Урсула фон дер Лайен за нейното присъствие днес и за предаването на Плана за възстановяване и развитие, който вече е финализиран. С този план, който е с размер над 12 милиарда лева, е близо 10% от нашата икономика. Той дава наистина възможност България да се трансформира, да си гарантираме енергийната сигурност, намалявайки с тази последна промяна зависимостта от природен газ, да използваме най-новите технологии за нашата енергийна система, да отключим потенциала на България за геотермали, да използваме нашите минерални води за производство на енергия, да реформираме върховенството на закона чрез засилен контрол върху главния прокурор с назначаването на съдия, който временно може да стане и разследващ прокурор и след това да се върне обратно като съдия. Да реформираме антикорупционната комисия, която наистина да започне да работи. Да реформираме начина, по който провеждаме обществените си поръчки. Да фокусираме върху българските железници като основен начин за транспорт, като инвестираме в над 62 нови влака и нови градски железници. Да инвестираме в образованието, да инвестираме в нови центрове за наука, технология, инженерство и математика. Да модернизираме образователната инфраструктура, да реформираме предучилищното и училищното образование. Нови инвестиции в изследвания и иновации. Да инвестираме над 1 милиард и 300 милиона в икономическа трансформация. Да помогнем на нови стартиращи иновативни компании да стартират в България. Да подкрепиме съществуващите да се модернизират. Този план е работещ, иновативен и наистина ще финансира промяната в България. Благодаря. Сега искам да дам думата на госпожа фон дер Лайен. Thank you very much. Thank you very much, Prime Minister. Много благодаря, господин министър-председател. Скъпи Кирил, благодаря за топлото посрещане. Това е началото на деня. С нетърпение очаквам нашето посещение в Софийския университет. Знам, че това е мястото, където са върховите постижения на България. Ние говорихме за това, че трябва да съчетаем върховите постижения в науката с бизнес сектора за разработване на продукти, които могат да създадат пазарна стойност. Знам, че има изключителни проекти, иновативни, конкретни, например, сателитната технология. Там имаме големи очаквания. Такива иновации са изключително важни, за да можем да запазим икономиката и обществото конкурентоспособни и устойчиви. Така че чакам с голямо нетърпение да видя иновациите в Европа. Те ще бъдат създадени тук за сигурни технологии. Това е безценен актив в все по-бурен свят. Това, разбира се, изисква инвестиции. И за това сме тук днес. Следващото поколение, Европейски съюз, това е големия план за възстановяване на стойност 800 милиарда евро, който създадохме, за да модернизираме, да преоформим нашия континент за бъдещите поколения след пандемията. Сега със следващото поколение Европейски съюз имаме три приоритета. Единият е зеления пакт. Той е доминиращ в момента, а именно темата за чиста енергия, защото тук не става въпрос само за чиста енергия, и за сигурна, независима енергия, която е добра за климата, но също и за нашата независимост. Втората тема е дигитализацията. А третата тема е инвестициите
в това да направим нашите общества по-силни, по-устойчиви. Затова днес Европейската комисия дава зелена светлина на България, на плана на България за възстановяване и устойчивост. Това е изключителен план. Почти 60% от плана подкрепя зеления преход. Това е важно и, разбира се, е добре дошло. Защото ние имаме нужда България да бъде заедно с нас по пътя към климатична неутралност в Европейския съюз. И ако мога да цитирам няколко примера за по същество, за това какво по същество има в плана под шапката на Зеления пакт, например декарбонизацията с законообвързващи ограничения за емисиите, също съхраняване на енергия, реформа в пазара на електричество. Ние знаем колко е важно това. Инвестиции в интелигентни мрежи, също така инвестиции в взаимовръзките с Румъния и Гърция. Това е много важно за диверсификацията на енергийните доставки. Да не бъдем повече зависими от руските въглища, газ и петрол, но да се диверсифицираме към надежни източници. Също почти 1 милиард евро за енергийни иновации, чиста мобилност, електрически автомобили. И виждаме, тези примери са изключителни. Втората тема е цифровия преход. Тук планът гарантира, че обществените услуги са по-достъпни, по-ефективни чрез цифровизация. Планът гарантира, че има връзки в цялата страна чрез високоскоростен интернет в селските райони. Също се създават условия за разработване на 5G. Това е много важно, за да може цялата страна да бъде свързана, да бъде дигитализирана. Знаем, че това е една от основните теми за бъдещето. И почти 450 милиона евро ще се концентрират върху това да се дадат на българските студенти, работници, правилните дигитални умения за бъдещето. По този начин българският план отговаря на много сериозните изисквания и условия. Той съчетава инвестиции в зеления преход с реформи и справяне с структурните предизвикателства. Много важно нещо е засилването на схемата за минималния доход и подкрепата за най-уязвимите. Според мен това също е много важна тема, защото е насочена към недостатъците и в здравеопазването. Заради пандемията разбрахме колко важна е работата на работниците на първа линия. А също така са въведени и широки антикорупционни мерки, вие споменахте. И много се радвам лично аз, че поставяте и фокус върху децата, достъпът на децата до образование, възможността на 4-годишните да имат предучилищно образование. Това е нещо, което е определящо за бъдещия достъп до образование. Нашето одобрение днес е много важен крайъгълен камък за това, че ще се дадат 6,3 милиарда евро, 10% от брутния вътрешен продукт. Но това не е края на пътуването, това е началото. Очаква ни много добра работа и комисията винаги е готова да ви подкрепя. Но преди да ви дам оценката на комисията, позволете ми да ви благодаря на вас, да благодаря на българския народ за изключителната щедрост към украинците, които бягат от войната в Украина. Вие посрещнахте над 130 000 бежанци във вашата страна. Много от тях останаха тук. И при положение, че не знаем кога ще свърши конфликта, е важно да мобилизираме всички усилия, за да помогнем на бежанците и тези, които са вътрешно разселени. Знаем,
че сега европейските фондове са по-гъвкави, за да могат да бъдат веднага достъпни за вас, за да може да се покрият разходите за бежанците. Има и още една стъпка, която ще предприемем с едно събитие онлайн, което ще бъде в подкрепа на Украина, заедно с премиера Трюдо на Канада. Това ще се проведе в тази събота и искаме целият свят да даде обещание за украинските бежанци, които са в Украина, които са извън Украина, за това, че ще проявят солидарност. И аз искам да се знае, че вие правите много тук в България. И сега, без да губя повече време, искам да дам оценката на комисията за плана на България, следващото поколение Европейски съюз. Благодаря. И сега време за въпроси. Заповядайте. Нели Тодорова, BTV. From BTV. Добър ден, госпожо фон дер Лайн. Моят въпрос е към вас. Основните критики в месеците назад бяха в сферата на енергетиката и в сферата върховенството на закона, ако можем така да го обобщим. Можем ли да кажем, че в енергетиката всичко е изчистено и доколко програмата за изграждане на батерии в България, което е много сериозен проект, в него може да се фиксира, че те могат да бъдат произвеждани или ще бъдат произвеждани основно в България. А по отношение върховенството на закона, дайте ни конкретен пример. Какво искате да видите накрая, когато теглим чертата, както казваме в България, за да не се стигне до спиране на средства за страната ни, например, както чухме вчера, че се върви в Унгария. Благодаря ви. Thank you so much. Много благодаря. Наистина по тези две теми планът е много добър. Това е един от най-зелените планове, които сме получили в Европейския съюз. Мисля, че това е 23-я план, който одобрява комисията. 60% от плана е посветен на зеления пакт с всички теми, които споменах. Така че много е важно, че имате траектория за спиране, за намаляване на емисиите с 40% до 2025 година. Това е много амбициозно, но е много важно да се направи. Поздравление за това. Вие утроявате производството на енергия от възобновяеми източници до 2026 година и също така имате план за постепенно спиране на въглишните електроцентрали. Така че има план от една страна да се намалят емисиите, от друга страна да се инвестира доста сериозно в възобновяеми източници и също така и капацитета за съхраняване батериите, които са толкова важни. Също споменах и взаимовръзките, които според мен са изключително важни, защото вие трябва да диверсифицирате възможността за достъп до газ от тръбопроводи. Това е много важно. Това е един от най-амбициозните планове, които сме получавали, що се отнася до Европейския зелен пакт. Втората част на въпроса. Да, вие се насочвате към две от основните важни теми, които са важни в механизма за проверка и сътрудничество. Това е реформата на антикорупционната комисия. Това е един важен стълб, а другият е отчетността на главния прокурор. Това са две важни стъпки, които са задължителни като част от механизма за проверка и сътрудничество и така ще постигнете целите си. Госпожо фон дер Лайен, въпросът ми е към вас. Еврокомисията подкрепя ли закриването на специализираното правосъдие, което беше създадено в България именно по предложение на комисията в механизма за сътрудничество и оценка? И също така, бихте ли казали дали е имало предварителни условия от Европейската комисия относно главния прокурор и неговата роля в българското правосъдие? С
So there is a very clear... Има много ясен план и цели, описани в плана, що се отнася за тази тема. Основното е отчетността. И това е в всяка една схема. В всяка една система трябва да има взаимен контрол. Трябва да има отчетност. И това са стъпките за реформа, които са необходими, и те са в плана заложени. Маргарита Колева, Дарик Радио. Госпожо фон дер Лайен, бихте ли ни казали каква ще бъде разплащателната валута между Европейския съюз и Русия и какви са шансовете Европейския съюз да запази позициите на еврото в този стокообмен? И към вас, господин премиер, един въпрос. Кога можем да очакваме реална енергийна независимост за България от Русия? Бихте ли посочили срок или период? Благодаря ви. So, I assume your question was... Предполагам, че въпросът ви засяга желанието на Русия да се плаща в рубли. Правилно ли ви разбрах? Да, това, което е важно, как са сключени договорите. Договорите са много ясни. В тях се казва, че плащането трябва да бъде или в евро, в Европейския съюз, например, или в долари. В момента много внимателно разглеждаме договорите, но на пръв поглед изглежда, че ние ще спазваме договорите. И там много ясно е казано, че плащанията ще бъдат в евро и долари, а не в рубли. Мисля, че е много важно, че има да направим ясен анализ на президентския указ, който беше издаден преди няколко дни. И това е процесът, който ще следваме. Трябва да имаме обща позиция на Европейския съюз, но до тогава всички договори се изпълняват в евро и долари. Позицията на енергоизточниците и независимостта на България от Русия, както и диверсификацията да нямаме зависимост от който и да било, този план ни дава една голяма стъпка напред. Инвестирайки толкова много в възобновяеми източници на енергия, заедно с този батериен комплекс, който ще бъде в България, реално ние използваме нашата си енергия, произведена в България, за нашите цели. Едновременно с това, отключвайки потенциала на геотермалите. Ние всички българите знаем, че имаме, може би на квадратен метър, най-много минерални извори. Ако ги обърнем тях в електроенергия, тя е чиста, тя е непрекъсната и тя е българска. Едновременно с това, знаете, аз неведнъж съм дал интервюта по темата, очакваме до края на юни гръцката връзка да бъде финализирана, където да имаме и диверсификация на газа. Така че този план плюс гръцката връзка ще ни даде една огромна независимост, която никога България до този момент не е имала, което ще ни направи и с пълната възможност да контролираме нашата икономика и нашата съдба. Благодаря. Колеги, последен въпрос от Добромир Николов, Нова телевизия. Господин премиер, въпросът е свързан с това, че миналата година имаше заложени средства в бюджета за тази година от плана. На фона на тази инфлация, която се случва, ще има ли някакви средства, които ще се опитате да използвате още повече? Вчера пък вице-премиер Асен Василев коментира, че се готвят някакви планове. Има ли как да вземете пари от този план и да ги използвате срещу инфлацията? Да, благодаря. Значи министъра на финансите и вице-премиер Асен Василев вчера ясно каза, че още от днес ние започваме да работим по плана. Ние ще прифинансираме средства, така че да не се бавиме нито ден, за да може да използваме всеки момент, да може този план да бъде реализиран. Това означава, че реално първите средства, които ние ще финансираме по тези проекти, ще бъдат от утре. След това очакваме съвсем скоро време от Европейската комисия и ЕКОФИН, събранието на финансовите министри в Европа, да авторизират самите плащания и реалните пари от плана да бъдат към края на лятото вече да пристигат в България. Но тук, както госпожа фон дер Лайен каза,
пътят е първа започва. Тези реформи, които сме обещали, трябва да ги изпълним. Те не са просто на хартия, те не са просто обещания. Те са реални задачи, които трябва да бъдат изпълнени и всички ние трябва да се обединим. Тези реформи са нужни и без този план, а този план ни дава допълнителния стимул това да се направи. Особено за възможността никой да не е над закона и главният прокурор да има контрол върху него, а не само Господ да е върху него, върху неговите действия. Този план ни дава реалния стимул с този механизъм, който описахме, плюс антикорупционната комисия, България да стане една прозрачна, една правова държава, която всички ние си мечтаем. Благодаря ви, колеги. I think final answer is absolutely. Мисля, че това, което може да кажем накрая, че този план е изключителен. Това, що се отнася до етапите и до целите за всички държави членки, трябва може би да обясня това, за всички държави членки. Ние се съгласихме този план, голям план за 800 милиарда евро на следващото поколение Европейски съюз, че ще има инвестиции, но инвестициите трябва да бъдат придружени от реформи. И ние разглеждаме необходимостта от реформи в така наречения европейски семестър. Това е процес, при който Европейската комисия разглежда много внимателно държавите членки, какви са основните изисквания за реформи. И затова за всяка държава членка, трябва да извърши конкретни реформи, които са индивидуални за конкретната държава членка. И разбира се, ще получи инвестиции. И тези реформи са такива, каквито ги описахме, и както другите държави членки. Вие трябва да извършите реформите и ще получите плащане. Това е като един добър договор. И както споменахте различните теми, много е важно реформите да бъдат наистина изпълнени и да се обслужат договорите. И ние ги обсъдихме всички тези теми заедно. Искам да поздравя България. Накрая, не само за това, което прави с бежанците, но искам да ви подкрепя за цялата подкрепа, която е тук в региона. И що се отнася до добросъседските отношения. Така че мисля, че също е важно да имаме ясен подход към задачите, които ни предстоят. Искам да припомня на всички нас, че през 2020 година Европейския съвет за едно много важно решение да излезе и да каже: сега е време и ние обещаваме да започнем преговори за присъединяване с Северна Македония и Албания. Европейският съвет взе решение, окончателно решение, и за това е важно да го изпълним заедно. И за вас искам да кажа много ясно, че темата за защитата на малцинствата е основна ценност на Европейския съюз. Това е основна ценност. Това е член втори на наш договор, учредителен, много важен. И това е важна тема и в целия този процес тя стои на вниманието. И затова е важно ние да изпълним обещанието си в тези трудни времена, да изпълним обещанието към нашите съседи. Това време е много специално, много трудно, много бурно. И това време ще определи бъдещето на Европа. Нищо вече няма да е същото така, както преди войната. След войната ще бъде различно. И тези трябва да пазим обещанията към нашите партньори, приятели. Това е много важно. Затова разчитам на България да може умело да водите процеса. Знам, че можете да го направите. Много благодаря за посрещането днес. Много ми беше приятно. И сега с нетърпение очаквам да видя Софийския университет.